Казвам се Ана Работова, от град Раковски. Дългогодишна самодейка към читалището, участвала в много мероприятия. Както и сега искам да възпроизведа направата на домашно сирене. Аз произхождам от едно земеделско семейство, което се занимаваше с много животни, много ниви и с баба ми съм им помагала. Взимала съм участие, след което тя пък ме научи и като наследница ме остави с научен занаят да правя домашно сирене. Сега в момента също се опитвам в къщи да се го правя и искам в този момент, в който също ще подсира и ще направя домашно сирене, да остане като една следа за младото поколение. Начинът за направата на прясното сирене е най-напред хубаво домашно краве мляко. Калорично, естествено. Най-напред в съда с цетка прицеждаме издоеното от кравата негрято мляко. Не подгрято. Сурово. След което леко загряваме на огън, за да получи една температура, която е почти равна на човешката, т.е. 36 градуса, да, температура. По магазините все още се продава мая, която се казва мая за сирене. Маята за месене на тесто е друга, а за сиренето е друга, тя е течна и се мери на капки. Съотношението се знае на колко литра мляко. Например, сега нашата пропорция е 10 кг мляко, краве, хубаво мляко. И съответно една лъжица и няколко капки още мая за сирене. Така. Продължавам да и другият съд и него да прецеда, докъдето тенджерата се напълни. Така. Слагаме пак това на огъня, казах, за да добие една температура, която е необходима, за да се подсири. След подсирването, т.е. маята като сложим, трябва тази смес да се обърне в едно тензухено платно, което се нарича нещо като цетка е, направено от тензух. Така, готови сме да сложим млекото и да бъркаме непрекъснато, за да се получи нужната температура, която ние измерваме с термометър. От баба ми знае котрето. Котрето топкаш в млекото и що може да търпи температурата, значи готово е за подсирване. Сега тази процедура, може би 5 или 10 минути според огъня, ще трае. Нужно е да се бърка с дървена лъжица, то обикновено и приготвенето е така, не с металните, защото гозбите с дървената бъркалка стават по-вкусни. Даже не знам дали не е рано да съобща, но след като направим сиренето, след като се отцеди и падне течността, излишната от млекото, се правят най-хубавите и вкусни катмички. Което значи, че на нас ще трябват около 5-6 часа, за да стигне вече до истинското сирене. А пък след това и за катмичките, ако и тях сложим, може би 7-8 часа са необходими. Защото в ченделето, което го наричаме, ето ченделето, това е тензухеното. На един кат го направи, не на така, на два, защото обемът е голям и няма да може. Така. Идем. И сега вече втората процедура, която продължава за направата на домашно сирене, след като сме сложили маята за сиренето в млекото, след като се е образувала, ето я,
суроватка, от която казахме, че стават хубави кътми, обръщаме в цетката, закачаме на един клон и чакаме всичката суроватка да се отседи. Ето от това бяло количество, което го виждате. Това е самото сирене. Трябва да освободиме сиренето от суроватката. Ще го закачим това ченделе. Ще видите на къде. Подготвила съм място. И ще изчакаме един час. Или колкото вече, зависимост от... Така. Не, да плесни из един път. Сега, хващаме краищата на приготвеното ченделе, което трябва да закачим на една кука вътре в стаята на хладно, защото в това топло време има опасност млекото да ферментира и да се вкисне самият материал. Това е суроватката, която след като се отцеди, ще направим един вързоп тук да му помогнем да по-бързо да се отцеди. Слагаме в една тава, на една страна, примерно тук, и с един тежък камък, затискаме това количество сирене. Тук се отцежда все още, може би половин един час ще трябва да изчакаме и в тази тава да се отцеди, за да стане вече истинското сирене. Добър ден, да кажа на всичките. Сега аз ще ви покажа как се прави кашкавал. Най-напред пресеждаме млякото. Така, млякото се пресежда. Сега го трябва да го сложим на огъня. Да заври хубаво и тогава слагаме лимонната киселина и солта. Трябва да заври много хубаво. Много хубаво трябва да заври. Айде, млякото вече завря. На 5 литра мляко слагаме 2 лимонени киселини. И на 1 кг мляко се слага по 1 лъжица сол. И 5 литра мляко слагаме 5 лъжици сол. Аз съм ги тук премерила и сега ще ги сложим. Трябва да става кашкавал. Виждам, че млякото се пресече. Ще бъркаме до тогава. Малко да позагъсне, да стане на бучки малко. Да, да се сгъсне. Така да се сгъсне, да стане на малки бучки. Казвам за една 2 минута да ковре и става вече. Чакай да видим какво е станало. Ето стават на бучки. Още малко. Ето. Как се пресече. Money.
Казвам се Тодор Ванев от село Стряма. Животновът съм от 20 години. Фермата се ме създава от 5 животни. В годините и почнах първо да продавам само сурово мляко като мобилни млекомати и стационарни млекомати. И от 2016 година започнал съм с идеята да произвеждам сирени от крави мляко, за да направим качествено сирени, за да може българският потребител да се храни с качествен продукт от нашата ферма. Животните са ми селектирани с добра генетика, с много добри показатели и така предлагаме и едно от най-добрите сирена на пазара с добро качество, за да може да вкуси и да си купи българско качествено саломурено сирене. Прясното мляко се докарва от фермата с цистерна, която е наша цистерна. Докарва се до мандрата и с помпа, която е в самия бус, който е с цистерна, се налива вътре в тази цистерна. Това е пастеризатор. Прави се по българска технология. Стандартна технология. Загрява се млекото на 72 градуса и след това се охлажда на 39 градуса. След като са бутни в пастеризатора на 39 градуса, преди да влезне в ваната за подсирване, се полага отдолу кисело мляко, към 2 кг кисело мляко, което е закваска. След като се положи киселото мляко за закваска, се прехвърля млекото от пастеризатора вътре в ваната за подсирване. Подсирването става с мая, която се слага след като се прехвърли млекото. И се гледа докато се захване сиренето. И после се пресова. След пресоването има определено време, което се пресова, се мери киселинност на сиренето. След това се нарязва и се оставя до сутринта да стои в саламура. Сега ще ви покажа камерата, където зрее сиренето 45 дена. Ето е камерата. Тук сиренето зрее 45 дена и от тук отива по партидни номера. Всяка партида си е обозначена с цифри, на което се прави сиренето. И от тук вече отива в студена камера. От студена камера отива за изсушаване и за вакуумиране. Сиренето е номинирано с FIFO система, което първо излиза. Така че партидни номера, за да не се бърка датата и времето, което е произведено сиренето, за да няма проблеми с крайния потребител, който трябва да консумира зряло и качествено сирене.
Зареждането по принцип го правим по класическата технология, която се е правила от едно време. Млякото, като пристигне от фермата, суровото мляко говоря, минава през пастеризатора, започва да се загрява до 72 градуса температура. От там нататък започва да се охлажда. Млякото се охлажда след като се е загряло на 72 градуса, се охлажда до 34 градуса или 35, зависи от мъслеността на млякото, зависи от външната температура, зимно или лятно време. След като се охлади на тези 34 градуса, млякото се прехвърля във ваната. Калцият, маята и закваската. След като се разбъркат тия трите компонента, след това има гаранцията, че вече ще се извърши съсърването. Изчакваме го някъде около от 50 минути до 1 час, час и 10, зависи. Пак няма 100% гаранция, но все пак трябва да се проверява там млякото по определен начин. Когато е готово млякото, започва нарязването. Нарязването се извършва с определени ножове, хоризонтални и вертикални, за да може всичките тези купчета, които трябва да станат, да станат някъде в порядъка на около 2 см. След като се нареже, се оставят определено време да се бърка по няколко пъти. Бъркаме първия път след около 20 минути, след това около 10 или 15 минути и проверяваме пак дали евентуално млякото е готово вече за източване на сиренината. След като се пристъпи към тая част, започваме да източваме цвика, за да може да остане сиренината вътре във ваната. Колкото е възможно по-бързо е хубаво да се източи цвика или сероватката. Оттам нататък сиренето се затиска и се оставя определено време някъде в разстояние на около 3 часа и половина до 4-5 часа, зависи все пак от меренето, което се извършва с определена бюрета, дали е вдигнал определена киселинност или не. След като остане това нещо, пресаването се е извършило, ние тогава развиваме, махаме тези тежести, които сме сложили отгоре за притискането и започва да се нарязва на определени купчета. Тук го режем на около 10 см, по принцип така се реже около 10 см купчета и след това вече започва осоляването. Осоляването се прави или сухо, или вонно. Някой път се комбинират нещата и сухо, и вонно осоляване. Започваме осоляването. Осоляването го правим с саламура, която е на 15 градуса по тьортнер. След това слагаме саламурата и тази саламура евентуално остава някъде до около от 14 до 16 часа. След като вече сиренето е поело тази сол, която му е някъде в порядък, твърде вероятно поема от 2 до 2,5% сол през това време, ние източваме тая саламура и започваме да прибираме сиренето в определени съдове. И остава сиренето в определено помещение на малко по-висока температура, някъде около 17, 18, 19 градуса, зависи. След като се е осолило с тези проценти сол, да може да вдигне и определена киселинност. Тази киселинност някъде е вдига в разстояние на около 3 дни.
след като се премери вече киселинността, ние вече оттам нататък започваме да му слагаме вече тази саламура, която трябва да зрее с него около 30-40 дни преди да излезе вече на пазара. Здравейте, здравейте, град Раковски! Тук ли сте всички? Бърди аплодисменти! Здравейте и добре дошли на фестивалът на сиренето. Това е събитие, което провеждаме за пръв път. То е част от международния проект «Кажи сирене, балканско сирене» и се изпълнява в мярка 19.3 «Подготовка и изпълнение на дейности за сътрудничество на местни инициативни групи». Мярка 19 – водено от обществените местно развитие. От програмата за развитие на селски райони 2014-2020, в които сънът Сами Караковски е водещ партньор и е в партньорство с местни инициативни групи от България, Румъния и Гърция. Проектът има за цел да изследва и документира балканските сирена в нашия регион, да постави фокус върху традиционно производство на сирене, да създаде маршрут на сиренето и да определи сирена посланици, да брандира и популяризира балканското сирене. На Балканите има места като община Раковски, където все още съществува висок процент на традиционно производство на сирене, без употреба на промишлени култури, и заради това в местните продукти съществува финни микроорганизми, които създават разнообразие, и продуктите улавят уникалността на територията и начина на тяхното производство. Проектът за транснационално сътрудничество ще създаде и популяризира мита за балканските сирена, ще популяризира модерната дефиниция на балканското сирене. Моля аплодисменти за проекта. Сега, с невероятно голямо удоволствие, при нас искам да поканя официалните лица на нашето събитие. Моля при нас да заповяда госпожа Татяна Бакова, заместник кмет на община Раковски. Аплодисменти. Да заповяда господин Рангия Матански, председател на Общинския съвет на град Раковски. Община. Мария Гиева, изпълнителен директор на местна инициативна група. Ана Белчева, отдел култура. Искаме да изкажем и специални благодарности на другите официални лица, присъстващи и гости на нашето събитие. Това са общински съветници община Раковски, служители на общинска администрация Раковски, кмет на село Момчиловци, госпожа Сийка Суркова. Сега бих желал да дам думата на госпожа Татяна Бакова. Благодаря. Уважаема госпожо Гиева, скъпи гости, мили приятели, радвам се, че днес сме събрани тук заедно, за да честваме този прекрасен фестивал на сиренето. Фестивал, който за първа година се организира в нашата община. Чухме колко много партньори и участници има, с които си сътрудничим, и Краковски, на същата тематика производство на местно сирене и кашкавал. Това, което днеска искаме да отразим тук, е нашите деца, подрастващото поколение, да бъдат активни участници на това как се правят сирената, да се запази българския дух, българската традиция. Много често нашите деца не са били свидетели на традициите, на истинския български дух. Днес имаме възможността да се насладим на представянето
практически, реално да видим как се произвежда сирене. Искам да ви пожелая приятни минути, наслаждавайте се на програмата, вкусвайте от хубавите качествени продукти. Приятен ден! Благодаря, госпожа Пакова, благодаря за приятните думи. При мен ще поканя да внесе слова господин Рангел Матански, моля, заповядайте. Скъпи приятели, изключително съм щастлив отново да сме домакини на такова събитие в община Раковски, защото две години беше време, в което трябваше да се стоим вкъщи, трябваше да гледаме отстрани, да не се събираме. Еми това време свърши и днес е момента, в който отново поставяме така основите на такива готини събития, истински събития, които да се провеждат в нашата община. Днес ще може да опитате различни видове сирена, по различни технологии, от различни млека. Ще може да също така да се насладите на демонстрации по избиване на маслова бурилка от представителна група момчиловци. Ще може да опитате на място приготвено биловско сирене, пиде, катми и абсолютно много фермерски храни, които са вляво от нас. Може, естествено, основата са сирената, кашкавалите, но също така имаме пчелен мед от родни производители, имаме прекрасен розов домат. Насладете се на тези продукти, защото те са истински, те са директно от полето, директно от фермерските ръце набрани и произведени и са днес тук сред нас. Но най-важното е да се забавляваме, защото имаме и фолклорна програма от читалищата от нашата община, които днес ще ни забавляват. Така че забавлявайте се, усмихвайте се и нека тези събития да продължат. Благодаря. Искам да ви помоля да аплодираме Мария Гиева, директор на местна инициативна група Раковски и целият екип, които са в основата на това събитие и да им благодарим за това, което направиха днес за нас. Стани за кичи маса с червен.